Скулпторът Владимир Ванков представя изложба в Ловеч. Експозицията е със заглавие "Сега на къде" и е подредена в художествена галерия професор Теофан Сокеров. Ванков за пръв път представя самостоятелна изложба в Люляковия град. Изложбата представлява един разказ за човешкия живот, различните ситуации, в които попада човек и най-вече изборите, които прави. Разбира се, с отворен край, всеки може да си направи собствените избори, да вземе собствените си решения, съответно да направи собствените си грешки. Владимир Ванков представя 15 скулптурни работи и 3 допълнителни, които са от метал и са различни от основната стилистика. Скулпторите олицетворяват човека, който е в различна жизнена ситуация. Главният герой е сведен до пълната си абстракция на нещо завършено, една сфера, олицетворяваща взаимодействието му с околния свят, с другите хора, процесите, които стават в душата, съзнанието му, решенията, които взима, колебанията. Като вземем предвид, че сме в 21 век, имаме на разположение много нови технологии, които ни помагат като допълнителен инструментариум и ни дават възможност да правим едни неща, които по класическия начин трудно биха се случили. Най-интересни в експозицията се оказват първата и последната работа, които са левитиращи във въздуха и без допир с околния свят, героят е оставен сам на себе си и собствените решения. Изложбата ще остане в Ловеч за месец.